Ами не знам, но те минаха през мен. Стефане ми, стани невидима. Не мога. Ами тогава се скри. Къде да се скрия? Знам, че там има някой. Аз чух някой да говори. Приближавам се! Няма следа от външни. Очите ми! Мирише ми на грейпфрут! Когато зрението ми се върне, ще ви арестувам! Смеещи се, момичета! Аз се заемам. Не ги виждам! Ужас! Добре! Друг Джери, какво става? Добре, да направим почивка на обяд. И под обяд имам предвид закуска. Принцесо, тук в замъка вилнеят вандали. Много са лоши. Добре, ще се справя. Принцеси, имам важни държавни дела. Сестра ми, принцеса Штрудел, ще ме замести. Еште плодовете! Потопете ги в сиропа. Ръп, да ви покажа ли как? Една катерица ме научи на това. Страхотно е. Спрете на място! Какво беше това? О не! Те ще разберат, че съм аз. Няма да отидам на това. Твърде красива съм. О, съжалявам, мамо и татко. Ей, я се успокой. Спокойно, просто е замаяна. Ще се справя. Хайде. Всичко ще бъде наред. Момичетата като нас трябва да си помагат. Принцесо закуска, трябва да слушаш, когато някой готин се опитва да ти говори. Бе, това ти ли си? О, небеса, не! Нищо подобно. За какво това? За копаене. Сега започни да строиш пясъчен замък. Не спирай, защото ще разбера. Да! Беше много забавно да сме лоши заедно, Марси. Да, беше страхотно. А ти мислиш ли, че като правим лоши неща и ние ставаме лоши хора? Едва ли. Не вярвам, че има лоши хора. Добрите хора правят лоши неща понякога и това е лошо. Но ако го направиш веднъж, това е грешка и не е много лошо. Според мен. Така е. Но мисля, че беше лошо, че откраднаха онзи диск. Да, чувствам се зле от това. Трябва да й го върнем по почтата. Да, добра идея. О, небеса! Не можех да стана от леглото, хвана ме мързела и за това вече не ям никакъв крем. Добре, всички ли имат каквото искат? Чакайте, готова съм да го предам! Честит ден на принцесите! Джейк, таткото. Има жизнь като кокошка с яйца. Здрасти, Джейк! Здрасти, Дага! Дойдохме да ги видим. Здравей, Нял!
Здравейте! Още си дремуцат. Спинкащи и сладури. Деца, запознайте се с тях. Чарли, Тиви, Виола, Ким Килуан. А тази малка госпожица е Джейк Младша. О, това е задницата. Направо са супер. Да, Фин. Толкова обичам всичките си бебчета, няма да допусна нищо да им се случи. Джейк, сериозно. Знаеш ли какво да правиш? Естествено. Погледни. Благодаря, скъпа. Това е наръчникът. Отглеждаш деца. О, на майка ти ли? Сигурно се гордее да те види с малките. Вино, кога за последно си изчисти контролера? О! Ние само се поричкахме. Борба в стил Чичо. Струва ми се, че вече става късно. Нужен ни месън. Добре. Филин, трябва да си вървиш у вас. Занапред аз ще живея с Дагайко третата. Вече съм татко. Страшно е вълнуващо. Кой иска да играем на физикали игри? Да, добре. Ще потегляме. Скоро ще се видим. Споко Судоко. Поздравления. Аз ще съм най-страхотният баща на света.